Със сигурност, ако някой се чуди дали да го пусти, трябва да спре да се чуди. Пропускате да се срещнете с добри маркетолози, добри компании, които да ви помогнат да се развиват. Много знания, много нови контакти, много усмихнати хора. Така че препоръчвам с две ръце със сигурност. Много е готино, може да се запознаете с различни брандове, с различни експерти, така че ако се чудите, елате. Силно препоръчвам хората, които имат възможност да посетят битията на Digital Force, защото смятам, че тук могат да чуят много интересни теми, да видят много разнообразни лектори, както български, така и чуждестранни. Очаквам с търпение след обяд дискусии и лекция, свързана с изкуствения интелект, защото това определено е бъдещето, дори бих казал настоящето, и е важно да сме в крак с всичко ново, което се случва. Наистина впечатлена цялостно от организацията и това със сигурност няма да е последният ми път, в който посещавам. Грандиозно и много добре организирано. Сега искам да се развива в сферата на маркетинга и мисля, че по-подходящо място няма реално за това нещо.